Здрасте! Здравейте всички, бабики, битнете и така. Мължете. Много обичам майкейките, комика, треби, злобота, писалка. Същата вечер в Армана си милахме с шкурки, мюрки, апрегия багърца, и така. На жената най-много харесвам гъдличника. Лижа ги от подиет. Когато в иска да се плачекат майкейки, студенки, в жакузито слага специални афрозидиаци, вместо мета, тибису, тюфели, да се плачекат майкатички до 400 кг до 20 години, всичките гладко избръснати, вместо вода. И така. Не знам как ще кажа студенката, обаче подбежниците беше като непълнета тюлпа, дупицата беше като детска барбаче, подмишници, гърдичките бяха като хамбургски бискета, така. И така. Спаса за тихи остатъци си пешички до снощи. Отивам в Армана си, подбивам скалата и жасап. По време скалата вика Митю, аз си хода и така. Много обичам майкейките, пъргига, триби, събота писалка, я любов писалка, сина ми се роди 20 см работ писалка, в жакузи, макузи се роди, и така.